В това видео ще покажа как да гласувате по проекти на стандарт. Получен е имейл в понеделник сутрин за Технически комитет 30 с проекти за гласуване. Това може да са нови проекти на етап 4020, нови проекти на етап 5020, нови проекти на етап 9020 или нови проекти на национални стандарти на етап 3020. Също така, това може да е напомнителен имейл за изтичащ етап 4020, 5020, 9020 или 3020. Имейл се изпраща до всички представители и експерти в съответния технически комитет, както и до председателя и секретаря. В имейла номерът на проекта е линк към страницата на проекта на сайта на БИС. Там има информация за проекта, като например заглавие на български, заглавие на английски, етапа, на който проектът се намира и датата, на която е започнал етапа, както и кога завършва този етап, датата на края на гласуването. Етап 4020 е много важен етап, тъй като на него могат да се правят технически промени по текста на проекта, докато на етап 5020 промените могат да бъдат само редакционни. Освен това, виждате, че проектът попада в обхвата на ТК-30. Можете да прочетете неговия обект и област на приложение, да видите неговия жизнен цикъл, а именно, че този проект ще отмени стандарт със същия номер от 2023 година. Виждате също така, че е свързан с проект със същия номер на европейско ниво и също така и проект на международно ниво. След вход в профила ви в сайта на БИС, имате възможност да се запознаете с текста на проекта. Ето този бутон е линк към текста на проекта. Можете да прегледате документа и след това имате възможност да пристъпите към гласуване и попълване на формуляра за коментари. Всички представители в техническия комитет имат възможност да гласуват, а експертите могат да изпращат формуляра за коментари и своето становище попълнено в него. За всеки от въпросите се избира подходящия отговор от падащия списък. Когато се избере отговор със звезда, се изисква попълване на формуляра за коментари. Натискате бутона "Изпрати" и виждате съобщение, че вашето гласуване е изпратено успешно. Можете да продължите да гласувате за други проекти в техническия комитет, но в случая ние избрахме отговор на въпрос, който имаше звезда и за това трябва да се върнем назад, за да попълним и формуляра за коментари. Виждате, че вашето гласуване е изпратено, виждате отговорите, които сте избрали на съответните въпроси и е време да попълним формуляра за коментари. Тъй като полетата могат да съберат не повече от 512 знака, в случай, че вашето становище е по-дълго, имате възможност да попълните повече от веднъж формуляра за коментари. Натиска се бутон "Изпрати" и виждате, че вашия коментар е изпратен успешно. Ако се върнете назад в страницата на проекта, можете да прегледате как сте гласували, а също и коментара, който сте изпратили. Виждате, че формуляра за коментари е зареден отново, т.е. отново можете да попълните някакъв коментар. По отношение на проектите, които са на етап периодичен преглед, текстът на проекта не може да бъде прочетен в страницата на проекта, тъй като становището се очаква само от експерти, които го познават или използват. Останалите могат да гласуват с "въздържам се"
като трябва да попълнат и формуляра за коментари, в който да посочат, че не познават стандарта. Периодичният преглед се извършва на всеки 5 години, а може и по-често по преценка на техническия комитет. В моя профил в сайта има секция членство в комитети и там можете да прегледате всички комитети, в които съответният представител гласува и всеки стандарт, който очаква гласуване. В случая в ТК30 от мен се очакват 20 гласуване.